Много хубави неща имаме приготвени днес, но първо имаме още малко да поговорим. Да. И аз искам да побързам, защото искам да анонсирам интервю с мой приятел Слави Бинев. И темата е много интересна. Архонт, Слави Бинев. Добре, и Архонте. За щастливия момент, когато един баща може да се гордее с постижението на своите деца. Нека да видим интервюто на Ина Чочева. Дома на едно шампионско семейство, това на Слави Бинев, с две от петте му прекрасни деца. Едно от сегашните златни момичета на ансамбла по художествена гимнастика Ели Бинева, европейският шампион по тайкондо за мъже, Калоян Бинев. Слави, твоите десетки титли няма да ги изреждам, защото все пак ми остане време за въпроси. Как успя да предадеш този характер на победител, любовта към спорта на децата си, които пък да успеят в толкова различни спортове? Забелязал съм на каквото и да кажеш на децата, те се интересуват единствено и само от това, което им показваш. Затова е много важно в живота си човек да се държи достойно и да се опитва по някакъв, по всякакъв начин да се справя с проблемите, които изкачат пред него. Опитвал съм се да ги напътствам. В никакъв случай не съм се опитвал да го правя като чубанин, да ги бутам отзад, а съм се опитвал да им покажа верния път, тръгвайки самия по него. Ако се прекрачи границата на щастието или те вече не изпитват удоволствие от това, което трябва да правят, независимо от родителските амбиции, трябва да се сложи точка. Другото нещо, което е изключително важно, че всеки един родител трябва да бъде разбран, защото в края на краищата идва един момент, който той вижда и усеща живота през техните очи и през техните чувства. Той страда заедно с тях, той се радва заедно с тях и понякога като че ли тяхната радост и техния успех е по-важен, отколкото своя личен. Аз винаги много трудно съм преживявал. Независимо дали моите деца играят или националния отбор, прекалено емоционално реагирам. Имал съм забележки също така и от хора, които ръководят състезанията. Наистина не отива на един човек, който е заместник-председател на Европейска федерация, да се държи по този фенски начин. Но това е природа. Ели, на теб кое ти е по-трудно, когато се състезаваш, отговорността, че представяш цяла България или отговорността, че представяш такова спортно семейство? Може би отговорността, че трябва да, нали, да се представя за цяла България на ниво и това е по-тежко, защото не игра сама. Не игра от името на моето семейство, а игра с още 4 момичета. И ние заедно се борим за България, така че това може би е по-тежко. Калоян, ти това, че вървиш по спорта, в който баща ти има такива успехи, натежава ли ти повече? Да, натежава ми, но в голяма степен също така ми помага, защото той разбира от спорта, дава ми насоки, помага ми и изключително много се радвам, че постигаме заедно тези успехи, защото аз не ги постигам сам, а ги постигаме като колектив. Коя е най-голямата жертва по пътя към успех? Това да нямаме, така да се каже, нормален начин на живот, защото ежедневието е изключително натоварено. Всъщност победите най-много ли ви мотивира да продължите пътя? Загубата още повече ни мотивира да имаме по-големи победи. Какви машини се създава? Всъщност, за какво още мечтаеш и какво искаш от тях? Нейният дядо, Йордан Ангелов, е вице-олимпийски шампион по волейбол. Тя самата стана вице-олимпийски шампион за младежи, но все още не сме покорили най-големия връх. Това е олимпийския шампионски връх, който пожелавам на следващата олимпиада да го покорят и двамата. Бащата на жена на Мария. Много спортисти. Големи. Това е наистина, да, много спортно семейство. Но аз си мисля, че основното, което е, това е наистина, когато бащата е популярен, да дойде един момент, в който да говори, че децата може би ще станат и по-известни и по-добри от него. Аз изпълня, тъй като аз съм дъщеря на известен лекар, много известен лекар. И всички много дълго време казваха, това е дъщерята на професор Патрашков, дъщерята на професор Патрашков. Това ми отваряше някъде врати, но така ми беше и малко като че ни подценяващо за самата мен. И помня още като студентка направих едно от първите интервюта в живота си с Йосиф Сърчеджиев. И той ми каза: Криси, мечтай за мига, в който някой ще каже, че всъщност ще представи баща ти като баща на, така, на самата теб. Много дълго време мина, когато някой каза подобно нещо, въпреки че аз и до сега твърдя, че баща ми е далеч, далеч
по-голям от мен, въпреки че вече го няма на този свят. Така че аз напълно разбирам гордостта на един родител от това, което правят децата му. Наистина Ели, която е в националния отбор по художествена гимнастика, един от стълбовете в този отбор, Калоян, който е, тъй като аз ги познавам, Слави изпрати Калоян още от много малко дете в Германия, в нещо като спортен... Лагер, нещо. Спортен пансион по-скоро, с спартански режим. И дори тогава, когато момчето имаше нужда от подкрепа, той не я даваше не, че не е баща, а защото си даваше сметка, че в спорта е необходима изключителна дисциплина. И се радвам, че в момента тези изключително талантливи две от неговите деца, той има страшно много деца, много дете. Май пет. Общо са пет. Между другото, най-малката, Виктория, е единствената, която не иска да се отдаде на спорта. Много артистична, вироглава. По някакъв начин обаче ми е много симпатична, че има куража да се отклони от правата линия. Аз трябва да ви призная, напълно разбирам това, че децата по-скоро гледат пример, а не слушат приказки. И още по-добре разбирам каква гордост е за един баща, който освен треньор, освен баща е и треньор и се занимава с този спорт, когато неговите наследници... Той е треньор, Слави. Той е председател на федерацията по таекуондо. Мисля, че имаше и треньор. С треньор може да бъркам. Но аз изпитах такава радост, когато сестра ми миналата година спечели три републикански титли по плуване. Браво! Защото тя сбъдна една моя мечта. Аз прекъснах с сериозното плуване в пети клас, когато те първа започваха състезанията. Тя сбъдна тая моя мечта. Честно ви казвам, това е абсолютно несравнимо. Много по-ценни са успехите на тея след тебе. Аз пък се радвам от това, че повечето хора може би познават Слави Бинев, но в момента Слави Бинев говореше за своите деца, което е хубавото, защото те се казват, това е бъдещето, това, което ще дойде след нас. Да. И когато тия деца имат успех, имат някакъв път... Те са много скромни. Ама то се вижда, това е много отговорен родител, който е и много взискателен. А знаете ли какво ще дойде след нас? Новините от 12 часа по ново. Първо ще дойдат целуките ни към зрителите, аз специално към Слави и Мария. Да. И майката е много важна в това семейство. Много важна, да. Така че прегръщам ги, прегръщам всички вас и ви чакаме на кафе утре. В 9:30. Петък. Да, любимия ни ден. Започваме.